Прехвърляме се в Лондон, където ни чака Спарух Йорданов. Добър вечер. Много интересни, добър вечер, Весо. Много интересни, как да кажем, събития и процеси на двойна фрагментация, като настроения от една страна в Шотландия, от друга страна в Великобритания. Поред, вчера съобщихме за този референдум, който би могъл да реши бъдещето на Великобритания по отношение на Европейския съюз. От друга страна стана известно пък, че Шотландия ще иска да организира евентуално референдум, който пък да реши да каже какво е настроението там, за това дали Шотландия пък да излезе от Обединеното кралство. Наистина фрагментация. Обясни защо. Точно така. Най-напред с референдумът, който се очаква да се проведе или се очаква да не се проведе в Великобритания, Дейвид Камерън даде подкрепата си за такъв по темата за оставането на Великобритания в Европейския съюз, като каза, че това е може би най-чистият, най-спретнатият и лесен начин за обществото да изкаже мнението си по този въпрос. По-добре късно, отколкото никога. По-добре късно, наистина, отколкото никога. Според него, хората имат право да дадат своето съгласие или несъгласие с политиките на Съюза, но първо той поясни, че това няма да бъде да или не референдум. Дали Великобритания да напусне или да остане в Европейския съюз няма да бъде поставен по този твърд начин, а по-скоро ще бъдат заложени въпроси като какво трябва да се промени в така действащия вече Юниен и как може островът да подобри отношенията и връзките си с останалите европейски нации, без да губи своя личен интерес. Значи, според Камерън, Европа се променя. Еврозоната е изправена пред трудности, които трябва да преодолее, за да запази единната валута и точно сега е моментът да се изгладят противоречията и британците може би да направят едно по-добро споразумение с континента. Силни, да. Силни с резултатите. Силни с резултатите от този. Той не е за излизане от Евросъюза, но в момента може би не е толкова доволен от статуса на кралството в самия съюз. Ясно. Въпросът е защо сега шотландците пък искат да излязат от Обединеното кралство? Това наистина е доста така сложен въпрос също. Първо, не се знае когато излязат какво ще правят, дали Европа ще бъде толкова благосклонна, колкото в момента кралството е благосклонно към тях, също и докъде ще могат да изкарат на собствен ход, както се казва. Камерън все пак потвърди, че ще се срещне с първия министър на Шотландия, Алекс Салмонд. Споразумение все още нямат, не е постигнато напълно и от шотландска гледна точка се надяват това да стане другата седмица, когато те ще имат среща в Единбург. Защо е спорух? Това е големият проблем. Какво не им харесва на шотландците? Този референдум беше повдигнат от Салмонд като въпрос. Вече дали наистина ще бъде проведен, дали ще има някакво споразумение с Великобритания. Това е много сложен въпрос. Аз говорих лично с шотландци. Според тях те не вярват Шотландия да напусне Обединеното кралство. Това за тях е някаква по-така имагинарна ситуация, в която би могла да бъде Шотландия. От друга страна обаче пък Салмонд държи на своето. Камерън примерно се изрази за него, че докато по време на Олимпийските игри всички спортисти, независимо от коя от четирите страни на Обединеното кралство, са печелили медали, всички са се радвали, освен Салмонд. Изглежда, значи, има нещо. Има нещо, че и Великобритания, и Шотландия, всъщност с тези предполагаеми референдуми, май искат да си повишат цената. Съответно, Шотландия вътре в кралството, а Великобритания в Европейския съюз. Точно това ми беше мисълта и може би и с това щях да продължа, тъй като ако Шотландия вземе, че напусне кралството, какво тогава би станало примерно с Уелс, с Северна Ирландия? Това са също въпроси, които биха възникнали, но също и според мен тук тактиката е следната. Нека да вдигнем малко шум, нека да видим какво можем да предоговорим. И мизата, да. Добре. Много благодаря, Спарух Йорданов. Виждам, че за теб е България On Air. Гледаш в твой апартамент с проектор. Нали, това не е такава огромна плазма. Това е друга тема. Много благодаря, Спарух Йорданов, пряко от Лондон. Връщаме се при теб, Петя, защото Гърция продължава, въпреки визитата, посещението на Меркел, да бъде гореща тема.